Моя Ристо, шо ме донесе толкова хитно, ме донесе тука на скришно место и сега кютеме двайцата дреме джа мисивия. Или кай шо, или си терам работа там, шо? Море, Блажо, ако ми веруваш, ще знам отдек да почвам, разбираш. Ти ако не знаеш, аз ще ти кажем. Почи от почеток тук и дай да се, ако можем нещо да те посъветувам, ако не си бегам. Що ти разправям, разбираш. Ти знаеш, че ти секоя вече сонувам от съм умрен, бе. И това се набая, че бе, шо има това връзка с мене, бе? Ко баяш, бе, сонувам си го погреба, море, Блажо, цел разбираш. Носят ме на погреб, сите, роднини, приятели. И одеме на гробище, нема место, нема парцела. И скандал, шо, и тия моите, како ще ги дадел Господ Лимонта Биатрин, со гробари, тука почуват да се разправят, да се кошкат, те паница разбираш. Аман бе, и? Аман бе, и аз шо да правям, видех, станувам от съндъко. И гробаро ме гледа, вика, не бива. Шо не бива, бе? Шо не бива, бе? И мало старо правило, вика, кога си умрен, немаш право да зазимаш страна, разбираш. Види сонда, това и другия ден вестник отварям, това най-интересно сега ще ти кажем. Вестник отварям и гледам от и за една година, ке нема свободни парцели на гробищата веке, бе. Море, това знаеш колко е страшно, бе, разбираш. Айде таво ден сон тука си с паничен, толкова че не мало место. Много най-бе разбираш. Ти знаеш защо те тражам аз тебе. Затова те викнах на скришно место, разбираш. Слушай, аз ти сме от деца. Заедно. От деца сме. Блажо, и аз реших ти мене да ме оттепаш и аз да си фатам парцела до дека има. Шо сборуиш ти, бе? Какво отепование, бе? Аз не давам тука никой с пръст да те пипне тука джигерките му ги сукина, аз като отепувам. Шо сборуиш? Не е нормална работа. Блажо, разбираш, не случайно те викнах на скришно место да ти я кажем, само ти можеш да ме оттепаш, ти си ми най-близо, бе. Шо па я да те отепувам? До тебе имам най-много поверение, бе. Ти на миналия лов, кога бееме, тая лисицата, кога се появи, кога почна с опашката адолесценто да ни се върте лево десо. Ти утепа от първа, бе. Само ти можеш да ме отепаш. Айде, бегай сега до първа тука с тебе, приятелството, ке си го разипувам, ке те отепувам. Аз не съм ненормален. Ти мене, ако ме отепаш, аз уста няма да ти отворам никой път в живота веке. И ако отворям уста, се обесам, бе. А защо си заднал ти толкова да се отепуваш, шо? Немаш ли работа на лойсто тук, ке се отепуваш? Море, Блажо, разбираш, няма да има парцели на гробищата за една година. Чакам да ме отепаш да си фатам некое по-обало место. Аз топло ти препоръчувам и на тебе да си и ти да се отепаш да си фатаме место, бе, до нека време, бе. Тук, ке си утепуиме тук, за таква ли работите да утепуиме, бе? Я мисля, ти нещо любовна мака имаш, он защо бил работа? Бе, нема парцели за обищи и смъртни части. Аз ти тук, аз имам човек там, бе. Трябва да му шущаш, да видиш kako će наведеме. Немай тук след таман работа, че се утепуиме тук, ти че ми одиш така млад тук, защо немало парцела? И аз ка ти най-една парцела. Айде по-мене. Да си фатеме. Шо джаве довагаме, Блажо, разбираш. Гледаш, ти нема место, кьорова парцела нема, разбираш. Нема место нормално, бая тая гробър шо е. Он копа, он закупува, он откупува, тата мата е тук за те. Той е много модерен, бе. Ти знаеш, ти Бордо е най-модерно в градове, разбираш. Най-модерно не тата мата, него ти кажи пари, носиш нещо да шушнеме тук. Пари дали носим? Ясно мираш, ходам ли без пари, бе? Другото за мен трябва да си ти найдеме тук и башка много ти е близко до дома. Ти знаеш ли, ба? Нещо утре не да може ти се трябва да си претърчиш до дома. Близко ми е, близко. 2 станици. Добър ден. Добър ден. Како иде работа? Добър ли е? Види сега, шефе, една мака имаме ни една молба, ако може нещо да ни помогнеш. Баш мака, разбираш, аз имаме на молба с другаш. Шо е работа? Вай сега тука сапнал да направя мязло дело, прочитал негде от и гробове нема воа ноа, па сака да го отепам да си фанел место тука на времето. Па сега, я за тебе да те замолям, вака, кога приятели, защото сме, да му найдеме някоя парцеличка, вака, за си резервира човека за по-натака, да поживее още малко. Има ли някоя... Нема. Що ти викам аз, Блажо? Слушай, айде него малтретираме и човеко, да идеме дома да ме отепаш до дека един, после ке стемне, нищо че няма да се гледа, разбираш. Доста бе и ти само за самоубийство викаш тука се. Седи тука да се утепуеме, най-лесто е тука. Слушай, они работят и со карамфилче, со цветче, нещо ке мушнеме тука и готово. Море, Блажо, шо да му мушнеме, кога нема джеп? Шо те гледам конзервативен тип, има картите без готовинско падение, има торба, морало джеп да си има. Чекай малко сега ти. Слушай сега. Не мора ни него таква парцеличка, не мора 2 на метро тикало ще огледаш него. Вака, па че го закопаме стоечки, па после долу, че се снайде нещо. Како ви така? Разбираш ли? Не може, че штърче много. Ами че штърчи, има он къртици, мъртици, това ще направим. Не може. Слушай, а ние нещо да партиципираме? Толкова да толкова. Шушни му тук.
Разбираш. Така, гледаш како се разбират човек. Шо направи бе разбираш? Терайте ви, не бегали, то ще се меморира тук, у файла е влезено, айде. Готово да ме сега парцела има ли? Завършена работата разбираш. Айде сега. Шо ти рекол я на тебе? Слушай, фала много? Много фала. Со среќа. Айде. Фала. Гледаш ли? И не заборавайте, резервацията една година ви трае само. Ова е нормален ли е бе? Јас толку пари за една година ли дадех разбираш? Зошто си бе ти неблагодарен така? Човекот ти го продължи живото за една година, ти парите ги жалеш. Бате се ляко е, бате. Айде, оди тук, ако трябва да година, паче му даваме пари. И аз път те спасувам тук. Види го, неблагодарен.